Честито Рождество Христово още веднъж. Светлина, топлина и споделеност да имате във всеки един ваш ден, уважаеми зрители. Радвам се, че мой първи гост точно днес, на 25 декември, е отец Василий Сарян. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че сте тук, за да обърнем повече поглед и да дадем повече време от обикновено всички останали дни към духовното, да се вгледаме в нас, да поговорим за ценностите. И всъщност искам да започнем от там това, което ми казахте преди да влезем в ефир. Не казвайте Коледа, казвайте Рождество Христово. Изключително внимание и акцент поставих на това, което ми споделихте. Защо настоявате да не говорим за Коледа, а за Рождество Христово? Да го кажем кратко, че това е една паразитна дума, навлязла и то от стотици години в езика на българския празничен цикъл. Ако питате някой какво е Коледа, трудно ще ви отговори самата дума, етимологията на думата. А тя произхожда от два източника. Единият е духовен, другият е чисто прагматичен. Има много изследвания върху това нещо, защо така е вкоренено в съзнанието на българите тази дума. Това е защото първо някои разсъждават, че това идва от думата календар, древната латинска дума календар. Защото имаме времето преди Христос и времето след Христос. Само, че ние казваме времената преди Христовото рождение и времената след Христовото рождение. При римляните едно време това е било пагубно, раждането на Спасителя. И затова са се опитали в онова време да вмъкнат понятието календар преди нещо и след нещо. Но какво е това нещо? А това е раждането, пак казваме, на Спасителя. Свети Василий Велики казва нещо много важно. Няма нищо ново под слънцето, само родилия се и възкръснал Христос. Никога това нещо няма се повтори. И виждаме, че колкото и противниците на вярата да се опитват да омаловажат личността на Христос, въпреки всичко те казват преди новата ера и след новата ера. Коя е тази нова ера? Какво е новото? Какво е различното? Какво се е случило, за да може цялото човечество и до днес да прави това разграничаване в цялата човешка история? Колко е важно това? И оттам някои казват думата календар става Коледа. Други казват това идва от името на свети Николай. Да, но той се казва Николай. Или Никола. Нали, не е Коледа. Дори Колю пак не става Коледа. Добре. Но най-сложното и което е най-обобщаващото и истинското произхождение на тази дума, за жалост има много жесток духовен корен. И това е езическият корен, който е все още битува в съзнанието на българите. Отец Сарян, как вие разказвате за тези, аз ги наричам най-светли дни от годината, вие разбира се, може би имате съвсем друго определение за тези дни, но как разказвате вие на миряните? Дори на тези хора, които не посещават често храмовете, обаче се заговаряте с тях и стигате до този въпрос. Как разказвате за тези дни? Какво трябва, може би, всеки един от нас да има в себе си? Вижте, който не вкуси, той няма да разбере колко е прекрасно да бъдеш в църквата и да бъдеш обгрижван от Божията благодат, да бъдеш осеняван от Божията светлина. Ако само си говориме с приказки, няма, трудно е да вкараме хората в църквата. Трудно е да им обясним необяснимите неща. Затова казваме винаги елате и вижте, вкусете, усетете и тогава ще разберете колко е благ Господ. Вярата не се говори, вярата се живее. И ако ти не си в църквата и най-прекрасните думи да използваме... Но се проповядва. Някак по начина на проповядването се стига до хората. Да опиташ... Според мен всеки им носи вярата в себе си. Прощавайте, че ви прекъсвам. Въпросът е, може би... Как ние самите се отваряме за нас, за нея, която е вътре в нас? Да. Душата на човека идва от Бога. Всеки носи душа. Който и да не вярва, той има душа. Тази душа винаги
се опитва да накара човека да я чуе, да се обърне към Господа, защото тя има нужда от Божията сила, откъдето е дошла. Но когато ние в този живот затънеме в ежедневията, в страсти, в емоции, в инстинкти, в какви ли не безумия, които този свят се опитва да... И то не самия свят, това го правим ние хората. Всичко зло, което идва в този свят, не идва от света. То идва от човеците, които са проводници на злото. Така и има и добри човеци, които са проводници на доброто. Но виждаме колко е трудно да направиш добро и колко е лесно да направиш зло. Защото света е пропит със зло, за жалост, заради грехопадението и заради което Христос дойде и се роди на този свят и ни изкупи от греха. Говорейки на хората тези неща, се опитваме по някакъв начин да запалим отново искрата на вярата в тях. Какво е вашето самоусещане? Успявате ли? Идват ли повече хора в храмовете? И тук даже по-скоро ми се иска да поговорим за новите поколения, за последните поколения, за младите хора. Да, мога да ви кажа феномен, дори да го наречем, че когато 90-те години аз станах духовник, влязнах в църквата така воинстващо настроен да се боря с злото, имаше бум на вярата. Но тя също беше 90-те години. 90-те години, да. Началото на 90-те години и малко по-късно аз наричам второто покръсване на българския народ. Защото тогава масово хората след 90-та година отново започнаха да се кръщават. То е видно от регистрите. Стотици хора на година. Сега е една десета от това, което тогава е било. И това беше един невероятно пиков момент, в който хората искаха се оттърсят от това старото. Където имаше ограничения, забрани. Знаем, че нещо, което е забранено, то е сладко. И това беше един благодатен момент, в който хората влезнаха в църквата, но за жалост пък от наша страна имаше голям проблем. Тогава, знаете, разкола, имаше много опити, с които църквата да бъде отново омаловажена, съсипана. Но днес, това искам да кажа, тогава тези, които повече бяха в църквата, бяха възрастни хора. Женици, дори и мъже. След това те постаряха, поизмряха. Дойде един период, края на 2005-2010 година, когато имаше отлив от църквата. И някъде си след 2010 отново започна един бум. Тоест, точно младото покорение, което стана по-голямо, започна да се самоосъзнава и започна да разбира кое е по-важното в този живот. И в момента с чисто сърце казвам, че храма има повече млади хора, отколкото възрастни. Всеки може да дойде, да види в неделен ден, на празник и да се убеди, че съотношението млади, средна възраст и възрастни клони към младите. На финал сме на нашия разговор, отец Ариан. Какво бихте казали на хората точно на днешния ден? Най-важното. Затова и всяка година ние честваме Рождество Христово. Никога да не забравят за Спасителя. Никога да не забравят, че смисъл на този живот не е самия живот, а спасението на човешката душа. Да вярват, че Бог винаги има грижа за нас и никой няма да ни остави. От нас се иска да бъдем по-добри, по-смирени, по-търпеливи. Да се бориме с злото в този свят, да не бъдем преклонни, а не преклонни пред тези опити за унищожаването на човешката личност и душа. И да знаем, че Господ никога няма да ни остави. Бог е винаги с нас, ще бъде с нас и ние го очакваме отново да дойде при нас и да ни освободи от тежестта на греха и смъртта. Благодаря ви много, отец Ариан, за това, че наистина отделихте от времето си и сте част от нашия празничен ефир. Още веднъж, честито Рождество Христово! Честито Рождество Христово! Уважаеми зрители!